Здравейте хора, аз съм Криси Рапера. Ще играем с... Аз съм Криси Рапера, не съм снимал от супер много време, години. Така ще качвам от това. Ще снимам 2 минути и там 12 секунди някъде там. Това ще направя една игра срещу Соник. Примерно 2 минути. Не, ще е много. 1 минута. И мисля, това нещо като пак трилър, разбирате ли? Нещо пак като трилър. Разбирате ли? И така, дали ще победа? Това е моят Соник, не си го и помисляй! Не си го и помисляй! Не! Мри, бе! Yes! Бебе! Мри! О, не! Той е мой! Хора, аз съм, както виждате, Марио. Защото нещо свикнах да играя с Марио. И така, мри Соник. И... Yes! Ой, да! Букане! Бум, шакалака. Така, хора, мисля да е само това. Макар да има още време, даже мисля да... Да, това ще е. Уинер съм аз, разбира се! Кой друг да е уинер? Разбира се, че ще съм аз. Така, хора, мисля да бъде това. Не забравяйте да коментирате, да се абонирате, между другото, разбира се, харесайте видеото и ми напишете още ли да качвам дали да правя поредицата. Напишете ми първо дали да качвам и дали да направя някаква поредица. Разбирате ли, примерно Марио срещу Соник, само дали ми пишете в коментарите аз да съм Марио и срещу кой. И добре, това